Здравейте, включвам се да ви покажа какво получих днес. Една количка, разбира се, която е за сега не изглежда много добре опакована. Виждате, като натисна пликчето. Някаква кутийка. Нека да отворим и да разберем. Ето я количката, която получих в тази малко странна опаковка, се едно е дошла от тъмния интернет. Става дума за Twin Mill. Да, обикновен Twin Mill, не Twin Mill 2, който е не знам от коя година, но е Treasure Hunt, както виждате. И има доста красива боя. Е така, като го сложа, и малко прилича на газ мънкито отзад. Доста стар модел е. То си личи. Доста дефекти има тук там. И това си личи. Но за тия пари е доста добре. Виждате от пред боята. Е заминала, което ме подсеща, че може би не е използван за блъскащи колички. Гумите са, джантите са били някакви доста нетипични за Twin Mill, но пък са оригиналните, тъй като нита оригиналния е на място. Задната ост сякаш е малко крива. Или греша, не, по-скоро така ми се струва. Да, доста нетипични за Twin Mill колева. Тук имаме виолетов преден визор. Казвам визор, защото то на практика не е стъкло. Вижте как е направено, точно си е визорче. Ето го Treasure Hunt надписа. И ще направя една кратка справка. Този Treasure Hunt кога е излязъл, и ще се включа да ви кажа. До след малко. Мисля, че намерих този Twin Mill, който аз имам. Ето го. Не мисля, ми да намерих го. Това е той. И според данните в Amazon струва $15, което е доста пари за... Поне на мен така ми се струва. Но ми се иска да намеря кога е произведен. А ето го, Twin Mill Hot Wheels Treasure Hunt Twin... Аха, е така ще го намеря. Този Twin Mill по-лесно, да. 2019 според eBay. Я да видим той ли е, да. Ето го, и в eBay струва $4, което е по-реалистично. Моделчето е от 2019 година. Но тъй като съм колекционер на всякакви Twin Mill-ове, Bone Shaker и Deori, това са трите ми любими фентазита на Hot Wheels, нямаше как да не си взема този Twin Mill. Ами това е за днешното супер кратко и както виждате бързо видео с разопаковането и показването на този Twin Mill. Пак казвам, не е в добро състояние. Продавача ме предупреди за това, но аз се съгласих, защото моделът е наистина много красив и не съм виждал друг такъв в България, някой да показва. Сега може и да има, най-вероятно има, не казвам, че няма, но аз не съм виждал. Ами това е за днешния клип, благодаря, че гледахте и до нови срещи!